Какво се случва в мозъка ни по време на сън? Сънят не е хомогенно състояние, а динамичен процес, който преминава през различни фази, всяка от които има своите специфични неврологични функции. Обичайната продължителност на съня всяка нощ е между 4 и 6 90-минутни цикъла. Тези цикли започват със сън без бързо движение на очите, non-REM сън, който преминава последователно през три фази N1, N2 и N3, като прогресивно се задълбочава и приключва със сън с бързо движение на очите или REM сън. Фаза N1 е преходът от будност към сън, периодът, в който се отпускате и заспивате. Това е най-леката фаза на съня. Започваме всяка нощ с нея. Фаза N2 продължава да е фаза на лекия, но вече по-дълбок сън, която се свързва с появата на сънни вретена и К-комплекси, специфични мозъчни вълни, които фасилитират процеса на паметта и защитават съня от прекъсвания. Това е най-продължителната фаза като времетраене от нашия сън през нощта. И третата фаза или N3 е най-дълбоката фаза на съня, наречена още дълбок или бавно вълнов сън, по време на който тялото се възстановява физически. Тук доминират предимно делта мозъчни вълни и това е фазата, която най-много страда при работа на смени. Последната част от цикъла на съня или REM частта от съня се нарича така заради бързото движение на очите зад клепачите, което е индикатор за активна мозъчна дейност, подобна на тази при будно състояние. Фазата е критично важна за когнитивните функции, преработването на емоциите и умението за разрешаване на проблеми. В този етап от съня се появяват и сънища, сложните, комплексни, интересни сънища.